Добре дошли на откриването на първия курс по програмиране на софтуерния университет в град Бургас. Изключително сме щастливи, че успяхме с дружни усилия на местни колеги, радетели за града от софтуерната индустрия, с подкрепата на община Бургас и на културния център Морско казино да организираме този курс, този безплатен курс по основи на програмирането, защото вярваме, че това е една професия, която ще даде бъдеще и добра реализация. Аз съм Светлин Наков и съм главният основател и идеолог на софтуерния университет, но това е учебно заведение, което обучава софтуерни инженери, подготвя ги за работа в софтуерната индустрия, дава им професия, работа, път в живота и въобще им дава първи стъпки в програмирането и възможност да пробват да видят дали ще се запалят с това нещо. Програмирането е страст, програмирането е нещо, което е необходимо човек да се запали, да се занимава по цели нощи с него, да наистина да го кефи, за да може да постигне резултати. То не е просто една професия, която идваш един месец курс и айде ставам програмист. Не, това е нещо, което се учи с години, но вие сега ще направите първите стъпки в своето образование в тая тема. Ще пробвате, ако ви хареса, ако се запалите, ще може да продължите да учите и да се развивате. Сега ще ви разкажа няколко думи за софтуерния университет, какво представлява, какви са учебните програми, какви предмети се изучават, каква подготовка се дава. А след това ще открием и самия курс, ще разкажем за учебната програма и преподавателите, изпитите и всичко останало около него. И след това ще мине в нерапите днешния ден първата тема, която е по математически основи на програмирането. И така, софтуерния университет е частно учебно заведение, което дава качествено образование, професия и работа за софтуерни инженери. С други думи, произвеждаме програмисти. Ако отворите един сайт за работа и видите какви се търсят най-много, долу-горе такива хора произвеждаме. Подготвяме и сме горди, че вече стотици, хиляди минаха през нашите курсове и стотици завършиха и вече работят в индустрията. Към момента в София учат над 1200 студенти, първи, втори, трети курс, ние ги наричаме нива. Учебната програма представлява около 20 практически курса, в които правим, изучаваме някакво учебно съдържание, правим много домашни, правим курсови проекти, екипна работа, защитаваме ги на живо. Работим в екип и това нещо трябва около година и половина-две, след което ви ставате, ако успеете да завършите, junior developer, начинаещи софтуерни инженери. За тези от вас, които искат да получат бакалавърска степен, има възможност да, освен софтуни, да учат и в университет партньор, защото ние сме ООД, ние сме фирма, не сме учебно заведение по законите на България и нямаме желание да бъдем, защото ще наложа твърде много ограничения. Ние работим с университети партньори, това са Бургаския свободен, Варненския свободен и МТМ колежа. И ако искате да получите диплома, може да доучите още една-две години, като паралелно се запишете за това, когато въприемем в софтуни, и да получите и бакалавърска диплома. Тоест да заместите, да кажем, технически университет Варна или технически университет София с образование в софтуерния университет, което ще даде професия работа и една добра реализация. В софтуни може да се учи присъствено и онлайн. Присъственото означава тук в клас, идвате с лаптопите, слушате някакви неща, показвали се разни неща, след това се правят упражнения, ви пишете разни задачки, задавате въпроси, преподавателите ви показват, поправят, дават ви добри практики и така нататък. Онлайн обучението представлява да гледате видеа, които ние качваме на сайта на софтуни за всеки един курс безплатно. Гледате ги, решавате задачи, правите домашни, подготвяте се за изпит и идвате присъствено на изпит. Изпитите са само присъствено, за да не се преписва, защото по интернет е страшно трудно да се хване кой ви помага, как ви помага и дали въобще сте ви зад екрана. Софтуерния университет, крайната му цел е да ви подготви за работа и да ви даде работа. Затова ние работим с над 100 фирми партньори, които наемат програмисти на стажове, на работа, на различни проекти, дават стипендии, въобще дават възможност да се реализират професионално. Наистина всички, които завършват софтуни, почват работа страшно бързо. Те, които не завършват, също почват работа, дори и докараните до средата, защото при нас нивото е много сериозно.
даваме възможност за безплатен старт за всеки, който има интерес или желание да се пробва като софтуер инженер. Вече ви кажа, че това е едно запалване. Хубаво е човек да пробва, да види дали му е страст програмирането и ако се окаже, че е така, да продължи. Ако се окаже, че не му е приятно, че му е досадно, че не разбира, че не схваща, че не иска, че не му е интересно и въобще не може да се представи живота как ще стои идните години по 8, 10, 12 часа на ден, години наред, ами това не е с вас. И така, ние даваме възможност всеки месец чрез нов безплатен курс по програмиране в София и напоследък и в други градове да ви дадем възможност да пробвате дали програмирането е за вас. Да попишете малко, да разберете какво е това програмиране, да пробвате задачката, да видите имате ли това аналитично мислене, което е необходимо, да видите дали въпали това нещо, дали ви е страст и ако е така, да продължите сериозно да се занимавате с програмиране и да научите професията. Няколко думи за Софтуерния университет Бургас. Това се зароди като една идея. С приятели се видяхме лятото на един хакатон и казахме, абе, дайте да направим едни курсове и в Бургас, защото това да даваш възможност на много хора да стартират безплатно е супер яко. И аз съм стартирал така на времето от един кръжок по програмиране, други мои колеги са стартирали от курсчета, от някъде. Нали, първата стъпка е най-трудната. И тогава с няколко момчета, най-вече с Стоян Зунов, се видяхме, обсъждахме, дискутирахме и се оказа, че трябва да намерим място. По-късно се появиха съмишленици, предложиха ни контакт с общината, там водихме малко така, диалог и дискусия как да го направим. Успяха да ни предложат културния център Морско казино, който се оказа доста натварен, правихме графици и благодарение на дружните усилия на Валю, Стоян и Виктор, успяхме да заформим екип и всъщност принос е основно техен, тъй като те ще са хората, които ще ви преподават, те ще са хората, които доброволно отделят своето време, без заплащане, които просто искат да споделят знанията си, искат да разширят софтуерната индустрия в Бургас, искат Бургас да стане едно по-хубо място за живеене. Той вече спечелил славата на един от най-хубавите български градове, обаче по отношение на софтуер, технологии още имат да се развиват. Така че това е една прекрасна първа стъпка. Много сме благодарни на общината, която ни предостави помещението и на всички съмишленици. Курсовете, които започваме в Бургас, са стандартните на софтуерния университет, които са правени около 20 пъти вече в София и от време на време по други градове, в София, в Бургас, т.е. в София и в Пловдив са правени. Но лека по лека софтуни като една доказано работеща концепция за така, произвеждане на софтуерни инженери, програмисти и въобще задаване на едно хубаво образование, успява да се разпростре вече и по градовете и да дойде при вас и надявам се да вас запали. Искам да ви разкажа как изглежда учебната програма и обучението при нас. Учебната програма е разделена на няколко семестъра, които ние наричаме нива. Или простичко казано, първи курс, втори курс, трети курс, но ние ги наричаме нива, те са по 6 месеца. И преди това има един начален курс, основен на програмирането, в който ние пробваме дали ще запалите и дали ще ви хареса програмирането. Това е първата стъпка, която едновременно е филтър, едновременно е и за вас подготовка за приемния изпит. Значи, както в художествената академия приемат с рисуване, ама вие за да се научите за рисуване, обикновено ходите някъде на курс и след това да се явявате на изпити, най-добрите влизат, така и в софтуни. В софтуни влизат тези, които имат някаква начална основа на програмиране, а за да имат, ние предлагаме безплатни курсове всеки месец, започва по един такъв, в цялата страна, най-редовно ги правим в София, наричаме ги основи на програмиране. Там се учат абсолютно начални неща, що е то програмиране, що е то променливи, среда за разработка, как се пишат условни конструкции, как се работи с цикли, стигаме малко до масивчета, до работа с битове и накрая има изпит. Приемни изпит е 5 задачи, на тия 5 задачи с джъдж система оценява компютър, вие пишете на вашия компютър, на вашия лаптоп, събмитвате в джъдж системата, това е един софтуер, в който пращате решението и той дава някаква точка. Ако преминете напред, попадате, ако имате желание, разбира се, защото тук всичко не е ангажиращо, може да станете студенти в софтуни, онлайн или присъствено, например хората от Бургас
могат да останат в Бургас, да учат онлайн, да стажуват в някои от местните фирми или пък могат да решат да дръпнат към София, нали? Това си е тяхна работа и да участват присъствено. Но попадате в ниво Programming Fundamentals. Това са основни, фундаментални основи на програмирането, където учим няколко езика за програмиране и учим концепции, парадигми като обектно-ориентирано програмиране, изработка на качествен програмен код, правене на тестове, test-driven development, докосваме се до софтуерното инженерство, учим малко Java, учим малко по-сложни неща от езика C-Sharp и въобще от програмирането, например паралелно програмиране, асинхронни изпълнение и докосваме се до екипната работа, правим няколко пъти teamwork проект, работим с GitHub в екип, работим с project management инструменти, с инструменти за source control, защитаваме проекти на живо, правим много домашни и след всеки курс имаме изпит. Курса Advanced C-Sharp, първия, се занимава с това да ме подготви за основи на няколко неща. Едното е функционално програмиране и какви ползи ни дава то. Другото е асинхронно програмиране и какви ползи ни дава то. Работа с структури от данни на начално ниво, работа с хеш таблици, масиви, матрици, работа с списъчни структури, даровидни структури и подобни. Следва курса по обектно-ориентирано програмиране. В него учим какво е клас и обект, как се ползват и по-сложните вече концепции на обектно-ориентираното програмиране, като капсулация на данни, наследяване, полиморфизъм, работа с exception handling, обработка на грешки и въобще обектно-ориентирано моделиране. Накрая имате изпит, който е точно по обектно-ориентирано и моделиране, и програмиране, и където трябва да допишете един проект, който е направен до някъде и е зададен на някаква концепция, там с курсове, интерфейс, наследяване и подобно. Курса по качествен програмен код въправи кадърни програмисти. Значи програмист всеки може да стане, ако е много упорит и положи едни няколко хиляди часа работа. Но за да станете добри програмисти, кадърни, ви трябва да разбирате от качеството на кода. Като почнем от простички неща, как да се именувате промените, защо не трябва да имате 46 влагания една в друго, защо трябва да имате много наброй кратки методи с ясни имена и така нататък. И стигнем до по-сложни неща, като test-driven development, как се прави unit testing, как се прави testable кода, как се прави автоматизация на тестовете, как се прави continuous integration система, по какъв начин работи рефакторирането, когато кода вече е счупен и има нужда да се подобри. Там се стига и до дизайн патърни, и до такива неща от вече по-сложните в програмирането. Следващия курс е Java. Там целта е да сменим платформата и езика за програмиране, за да може да си отворим съзнанието малко по-широко и да мислим по-широко и по-освободено. Там работим върху Linux платформа, с Eclipse и езика е Java. Ще видите, че той е прилича на C-Sharp, но има и своите различия. Средата Linux е доста по-мощна, доста по-гъвкава, но пък и не е кликачка с мишката. И ще видите, че там има някакви други концепции, които трябва да навлезете. В Teamwork and Personal Skills ще правим интересни неща, ще учим в началото как да работим с source control системи, с Git, ще се чупим проекти, ще пушваме, ще мърджваме, ще правим pull request и подобни неща. По-нататък ще учим някои project management тулове като Asana и по какъв начин може да се организираме работа в екип и комуникацията. След това накрая ще имаме, разбира се, екипен проект и ще се готвим за работа в стил подготовка на CV, cover letter и как да се държим на интервю. Или важни неща, до които рано или късно, като тръгнете да се търси работа, ще се спомните, че сте ги учени и ще сте много благодарни, че ви даваме някакви неща, през които ние сме преминали на готово. Това са първите 6 месеца. Те са 5 курса по около месец средно. Шестия месец се използва за поправителни изпити или пък който е отличник да се почини малко. Има около 2 седмици такова нещо и за кредитната система ще ви разкажете малко. Както виждате, това дава 36 кредита всъщност. С две думи, когато съберете 130 кредита, може да завършите софтуни и да кажете, ето аз съм дипломиран софтуни, софтуерен инженер. Ако не ги завършите, може пак да започнете работа, нали не е задължително, както сме виждали много пъти в живота. Няколко думи за Web Frontend и Backend нивата.
Това са нива, които са насочени вече към технологиите. Ако първите две са фундаментални, там целта е да ви научим да програмирате и да пишете код кадърно, то вторите две вече дават професии. Frontend Development дава професия фронтендър или JavaScript програмист, насочен към потребителския интерфейс. Там се учат HTML, CSS, JavaScript и то JavaScript на много дълбоко ниво. Не просто JavaScript стил да раздвижваш две бутончета по екрана, а JavaScript на ниво правим на Single Page Application с фреймворци като Angular, работа с MVC, работа с други фреймворци, работа с binding на данни, работа с templating engine, съвременния пита в браузерите, асинхронно изпълнение, работа с сервер-сайт технологии, работа с cloud-базиран бекенд и достъпване на REST сервиси през Ajax, работа с разни библиотеки като jQuery, разни фреймворци като Bootstrap за редене на юзер интерфейса, разни CMS системи като WordPress въобще. Фронтенд, ако трябва да го обясня с две думи, това са нещата, които виждате по екрана. Значи, ако един софтуер може да го разделим на фронтенд и на бекенд, то фронтенда са нещата, които виждате по екрана, нещата, с които потребителят се взаимодейства, а бекенд е сървърната логика, която държи вашите данни и прави вашите обработки. Примерно, ако вземем приложението Facebook, знаете, че той има клиентски приложения, които вървят в web, вървят на мобилни устройства, може да си инсталирате апликейшън, нали? А вашите данни са някъде в клауда на Facebook. Значи всички неща, които се занимават с съхранението и обработката на вашите данни, ги наричаме бекенд, задния край на софтуера. А всички неща, които виждате на екрана и кликате по тях и се рисуват някакви картинки, движат се някакви неща, нали, динамично, някакви неща се появяват, изчезват така нататък, това се нарича фронтенд. В софтуерния университет ни обръщаме внимание на фундаменталните основи на програмирането, те са най-важни, както и на фронтенд за web технологиите и бекенд технологиите. Няколко думи за бекенд технологиите, там учим сериозни бази данни, най-вече релационни бази данни, спираме се на SQL Server, на MySQL и Oracle, учим и нерелационни бази данни, те наречените на SQL бази като MongoDB и Redis. След това се занимаваме с ORM фреймворци и с технологии, които дават възможност да правим по кадърен начин достъп до нашите данни от базата данни, например, чрез мапване на базата към обекти и по готин начин да с малко код да управляваме работата с данните, а именно извличане на данни, промяна, изпълняване на различни видове заявки, справки и управление на транзакции и конкурентна работа. Следващия курс от бекенд нивото е Web услуги и Cloud. Той се занимава с това да ви разкаже концепцията как в 21 век съвременния свят данните се подават на фронтенда през те наречените Web сервиси. Става въпрос за сервиси базирани на RESTful концепцията или REST, където работим с заявки по протокола HTTP. Даваме GET, PUT, DELETE или други HTTP заявки и извличаме или променяме данни на сървъра и те се връщат по някакъв начин през JSON кодиран формат, използвайки силата на HTTP протокола. Това ще го учим много надълбоко, ще видите, че ще работим, ще имаме изпити, ще имаме екипни проекти и ще ползваме там фреймворка ASP.NET Web API, който е един от така добре направените така работни рамки за правене на такъв вид приложение. В курса PHP Web Development общо взето ще научим да правим PHP приложения, като ще разработим собствен web базиран фреймворк, базиран на MVC концепцията и този фреймворк, чрез него ще направим приложения от сорта на форумче, мини Facebook, неща от сорта на Twitter и въобще такива приложения web базирани, без да ползваме готов фреймворк от сорта на примерно някакъв MVC фреймворк от сорта на Symfony, да кажем, или Laravel. Ще препишем нещата от нулата с цел да разберем много на ниско ниво как работят, защото това е страшно важно по фидбека, който имаме от фирмите, за да стане един web developer добър. Последният курс фокусира върху MVC фреймворци, върху това как чрез Mobile View Controller архитектурата да правим
съвременни, модерни веб-приложения с сървърно рендиране, какво представляват видовете контролерите, как да ползваме third-party компоненти, как да правим Ajax заявки и въобще как да изграждаме цялостни приложения от А до Я, приложения, които са малко по-големи. Във всички курсове, във всички нива, без Programming Basics, ще имате Teamwork проект, при който разделяме на няколко на групи от по 5-6 до 7-8 човека и ви даваме възможност да се изберете най-често или ви даваме готова тема и ви започвате да работите екипно, да си комуникирате, да си комитвате в GitHub, да се събирате, да обсъждате, да се разделяте работа, да тествате, да интегрирате и накрая представяте на живо проект. Това е нещо много важно и много полезно, което съветвам да го правите, макар и да се води от незадължителната част. Сега, Programming Basic курса, т.е. нулево, ние го наричаме нулево ниво, то е подготвително, започва всеки месец. И когато и да ви прескипне, че искате да пробвате програмирането, да видите дали ви се отдава, дали е за вас, дали пали, дали искате да се занимавате трайно с него, може да пробвате. Нивото Programming Fundamentals, или първо ниво, както го наричаме софтуни, започва 4 пъти в годината. И всъщност, когато няколко групи Programming Basic се съберат, ние им даваме възможност вече да станат студенти. Значи хората, които в Programming Fundamentals, Web Frontend или Backend, ги наричаме студенти в софтуни и те имат възможност вече да се готвят за софтуерни инженери. В Programming Basics обикновено обучението е веднъж седмично, с малко домашни, докато в другите три нива е три пъти седмично, с повече домашни. Т.е. там се очаква или да не работите, или да нямате някаква прекалено натварена работа, защото просто няма да се справите от към време. Наистина изискват много по-голяма ангажираност от ваша страна и много повече време. Но затова пък ние имаме филтър на входа и не пускаме хора, които не схващат и които не са достатъчно амбицирани. Нивата Backend и Frontend почват поведнъж годината, като те така са сложени, че се редуват. Т.е. при някои групи карат първо Programming Fundamental, след това Backend, след това Frontend, а други, следващите след няколко месеца, които влязат да учат при нас, първо карат Programming Fundamentals, после Frontend, после Backend. Това се прави, тъй като групите с времето намаляват. Всъщност много хора започват, по 1000 души на месец обикновено почват Programming Basics, от тях около 200 успяват да станат студенти в софтуни и от тях завършват половината. Такава ни е статистиката, искаме се да е по-добре, обаче хората явно много често си намират работа и спират да учат, не знам защо, явно сме си свършили ние нашата част. Други казват, че им е трудно, рестартират, отлагат за по-късно, няма значение каква е причината. Факт е, че един на 10 средно завършва софтуни от хората, които на входа искат да се занимават с това, но ние сме радостни, че даваме възможност на всички. Тоест всеки един може да дойде и да пробва дали е за него и ако е достатъчно амбициран, сериозен и така нататък, може да изкара цялата тая програма и да стане един много свестен джуниор програмист. Няколко думи за изпита след Programming Basic. Значи, ви сега започвате да учите основи на програмирането. Абсолютни основи, какво е масивче, цикълче, такива неща. Накрая ще имате изпит. Изпит е с 5 задачи, на който може да изкарате от 0 до 500 точки. И според него, аз мога да ви дам следните препоръки. Ако имате под 100 точки, ви сте скъсали на изпита, т.е. под една задача, трябва да се явите пак или да размислите дали ви е интересна въобще тая материя. Ако имате между 100-200 300 точки, може да продължите в модула Fundamentals или пък може да пробвате да се явите пак на изпита за по-добър резултат, защото човек, който влиза с тройка в софтуерния университет, една фирма няма много да му се радва, повярвайте ми, той и не е ясно дали ще успее да завърши. Тоест, ако искате да сте от тези хора, които ще започнат работа в фирми, ще бъдат топ студентите, ще бъдат наистина ценени, ще могат да работят където си искат, че избират измежду няколко фирми, а не да се молят някъде да станат стажанти, аз ви препоръчвам да се борите за максималния резултат, 4-5 задачи, за което просто трябва да решавате много. Отново разбирам и примерно, ако половин година решавате всеки ден по 8-10 часа задачи, то е изключно да го вземете с максимум. Факт.
Аз съм го правил това нещо от 4 до 12 клас. Всеки ден съм решавал по поне по 7-8 часа. Сега има изключения, но общо взето така съм станал софтуер инженер. Това е професия, която изисква много бачка. Ако някой си мисли, че ще стана е така, както ставаш шофьор, прямо изкарваш едно курсче, караш и ставаш шофьор, не. Програмирането не е така. И отворете един сайт за работа и вижте, че работа за шофьори няма. Има свободни позиции за програмисти, а не за шофьори. Познайте защо. Защото е по-трудно. И така нека продължа с тази графика. Значи, ако изкарате между 0 и да кажем 300-400 точки, ви сте в първата графа, нали, най-нисък резултат, препоръчване да вземете пак изпита. Среден резултат може да се включите в ниво фундаменталс, онлайн или присъствено. Присъствено за момента се предлага само в София, трябва да се преместите. Онлайн се предлага в където и да сте. Имаме и студенти от чужбина, които се пътуват за изпити, всеки случай. Ако изкарате над 400 точки, аз ви препоръчвам твърдо да мога да кажа, че от вас ще стане добър софтуер инженер. Имаме статистика, винаги е така, така че имам на какво да се позова като данни в миналото. Хората, които имат високи резултати, те си изкарват едно прилично ниво и до край и почват работа и фирмите ги харесват. Тия хора препоръчвам да не работят и да се занимават само с това. Тоест шанса да станат девелопер е много голям, по-добре да намерят начин да не работят една година и наистина се посветят на учене, защото иначе ще научат. Ще не доучат и ще трябва да наваксват години наред след това. Те могат, ако имат топ резултат, близо до 500 точки, могат да се пробват за стипендии. 10% от хората в софтуер учат абсолютно безплатно по стипендии от нас и от софтуерните фирми, а останалите с високи резултати, ако нямат възможност да се издържат, ние им съдействаме за банков заем. Ако искат, разбира се, не е за всеки. Имаме много такива студенти, които казват, аз сега трябва да уча, нямам пари или трябва да се напусна работата, какво ще правим? Теглят един заем, стискат зъби, свиват се и една година учат здраво, след това почват работа и си връщат заем. И така, не препоръчвам някой да смята, че ще тегли заем и така нататък, ако е в първата половина на класирането, защото не се знае дали ще е успешен. Долу-горе това е за приемния изпит. Ставаше въпрос за приемния изпит между нулевото ниво и първото ниво. Да ви разкажа няколко думи за дипломи, сертификати и такива. Всъщност най-важното нещо е печелите в софтуни и въобще в тия курсове се знаят. Дали ще ви даде някой диплома, не знам, аз дипломи нямам. В смисъл имам там някакви университетски дипломи, бакалавър, магистър, доктор, които за нищо ми служат. Но никой не ме е питал каква е диплома имам, когато съм започвал работа в софтуерни индустрии, няма и вас да ви пита. Ние даваме някакви сертификати, които всъщност разграничават хората, които са учили при нас, от хората, които са учили при нас и са научили. Има огромна разлика и аз съм учил в MIT, защото един път бях записал един курс там в Курсера, бях кликнал запиши се. Да, но аз не го изкарах този курс, така че аз не мога твърдя, че съм завършил MIT. И всъщност сертификати, които даваме за C-Sharp Developer след фундамента с нивото, за фронтендър след фронтенд нивото и за бекендър след бекенд нивото и за Web Developer, който съчетава всички преди това. Тия сертификати ги даваме на хората, които са доказали чрез изпитите и проектите си, че наистина са научили тая материя и фирмите се избиват за тях, ама буквално. В смисъл, че един такъв човек има 10 оферти и се чуди коя да приеме за работа. Фирмите се напреварват с тях. Ако искате цялата диплома на софтуни, която отбелязвам не е държавно призната, защото ние не искаме да си има нещо общо с държавата, ви трябва 130 кредита. Ето по тези кредита, от тук се получават 114, а от допълнителни курсове, които ще изкарате при нас, евентуално може да си докарате останалите кредити. Чрез кредитната система ни даваме възможност хората да учат някакви неща, които ги кефят, и да се специализират в определени области. Примерно, искаш да ставаш embedded инженер и да се занимаваш с програмиране на микроконтролери, записваш тези курсове. Искаш да занимаваш, примерно, малко повече с web-ами, записваш курсовете за web, за content management, за web marketing, за search engine optimization, за Photoshop, да кажем, и така нататък, и така нататък. Така че ние имаме много изборни курсове. Сега
Това са само някои от заглавията. Структури от данни алгоритми би трябвало са в основната програма, но сме ги сложили като изборни курсове. Това за хора, които искат да са добри девелопери, за системни администратори имаме, за QA инженери имаме, за IT основи, структури от данни, алгоритми и подобни. Мога да ви покажа. Ето го сайта на Софтуерния университет. Обученията са ето тук отворени курсове и това са курсовете, които предстоят. Например, си програмиране за по-embedded хората, да кажем, алгоритми за хората, които искат по-сериозно сервер сайт, Drupal е за контент менеджмент и така нататък. Това са ни другите курсове, може да ги разгледате. Ако някой се бори за диплома, ето от тук може да поразгледа университети партньори и да види трите специалности и партньорства, които имаме. Особено интересно може би е Бургаския съборен университет, който ще даде и диплома за висше образование. И сега неофициално, общо взето, учите при нас, явявате се на приравнителни изпити при вас, две думи ви признават нашите курсове и се карате от техните дипломи. Работа намираме на всички хора, които завършват софтуни с прилични резултати. Сега, ако сте на ръба между 2 и 3, не мога да ви обещая, но иначе толкова много фирми имаме, тук даже пише 60 плюс компании, вече са над 100, които просто се чудят как да се попълнят работните места. Сигурно сте чували, че в Европа липсва ли не знам си колко милиона програмисти, в България има 30 хиляди недостиг и така нататък и така нататък. Наистина имате възможност за една професия, която страшно много се търси. Така че това е, искам да ви пожелая успех, това са ни част от топ спонсорите, нашите курсове са с отворен лиценз и може да ги разгледате. Иначе самия ваш курс би трябвало да се появи някъде ето тук, в Бургас, и всички материали ще са публикувани лека по лека. Ако не, ровете си предни инстанции на този курс, ето тук може да ги намерите, по основи на програмирането, да кажем ето от март 2015, и там има примерни изпити, има примерни материали, много видео обучението, например, едно от тях и така нататък. Всъщност да, се вижда. И така, поздравления за вашия старт в програмирането. Стискам палци да ви хареса, да се запалите и ви пожелавам успех!